Още водещи теми от деня. Ново второ обгазяване на северната промишлена зона на Карнобат с циановодород. Шестима души са се почувствали зле с нощи. Първото обгазяване беше регистрирано в петък по обед, когато работници в кабелния завод в Карнобат усетили задушливата миризма. Каква е ситуацията в момента и какво е състоянието на пострадалите, ще ни каже сега Цеца Алексова. Цеца, слушаме те. Здравей! Здравейте, важно е да кажем, че шесте работнички от първата смяна, които тази сутрин са потърсили помощ на телефон 112, са в сравнително добро състояние. Не се е наложило да бъдат хоспитализирани. Всички те са били с симптоми за задушаване, гадене и повръщане. Били са откарани с линейки в спешния център. Иначе сигналът за обгазяване е получен с нощи около 22 часа и кмета е получен и на телефон 112. Тази сутрин тук на място бяха представители на областна управа, на регионалната здравна инспекция, на регионалната екоинспекция, на инспекцията по труда, като целта е да се открие първоисточника на този задушлив газ, циановодород, който вече четвърти ден тормози северната промишлена зона на Карнобат. Въпреки че всички институции бяха на обход в кабелния завод, към момента не може да се установи кой е първоисточника на замърсяването.